пръска. Ай, какъв разкош! Разкошотия, разкошотия. Скачи горе, Джамбо, скачи! Скачи, виж го! Хубаво ни, Джамбо, първият ти сняг! Ей, Джамбо ще види първия сняг. Голям шок. Харесва ли ти се? Вкусен ли? Я верно и аз да си взема един сняг да хапна. Оп, фанах си. Ето. Хайде, чао! Чао, че цвет ще ме убие пак. Винаги закъснем. Хайде. Добре. Джамбо, какво вали, бе, мамо? Гледай. Сладко, Джамбо. О, направо ми се завива свят, като го гледам. Погледни нагоре и гледай какво става. Завива ли ти се свят? Скачи, бе. Скачи. Разкушотия. Я чайките. Лодка, Джамбо. Лодка. Гледай. А какво е това нещо, дето вали, бе? Сняг. Чакай, ще си снимам ръката. Един път го видях на вали. Оп, фанах си едно. Хоп, още едно. Чакай. Чакай да си фана. Хоп. Кучето какво е страхливо. Бънджо. И той иска да яде парцали.